Да, бе. Абе, разкажете ми малко за Еди Казасян. Какъв човек беше? Такъв ли бухем беше, какъвто всички говорят? Аз само да ти кажа една дума, понеже съм била, конферирала съм до последния си миг, дай Боже, всеки му на всеки мъж, до последния си миг уважаваше дамите, независимо на каква възраста, и мога дори да се похваля, че и с мен флиртуваше. Ау! Много приятно. Аз дори не повярвах в началото. Викам, той сигурно ме закача като дете, но не, почувствах се ухажвана жена. Много чар. Дори сега да ме простят мъжете, които гледат, не всички са с буйни коси. Тогава беше без перуката, но беше, Боже мой, толкова шармантен. Си казвам, това ли са истинските мъже? То вече няма такива. То няма такива вече, нали? Мария, разкажи ми за нещо, което ние готвим в момента. Лятото във Варна, точно на нейният рожден ден. Ние ще направим един концерт с нейни песни на брега на морето и ще поканим варненската публика да ни гледа. Защото това е момента. Тя тогава щеше да навърши 100 години. И дай Боже, мита за нея да остане... 13 август. На 13 август. Дай Боже, мита за нея, спомена за нея, да живее още много по 100 години. Защото наистина тя е оставила своето сърце в музиката. Не много български песни, няколко популярни песни, но сърцето, което топти, е оставила. И заради това, според мен, трябва да ги правим тези концерти. Роси спектакъл, ние концерти, аз албум, дует с Лея Иванова. Е, какво по-хубаво това? Да, ама нямам твоя чар и възможност като бизнесмен, като продуцент. Аз няма да играя никъде на 13 август. Представяш ли си нашето представление? Ако някой те попита за втори концерт и се дублират дати, моля те, покани нас, ще играем с любов. А, само нещо. Дупница, нали знаете всички, че тя е от Дупница. Кмета ни покани на едно юбилейно представление и дори каза, че може би моята идея е интересна да направим барелев в Дупница на Лея Иванова. Те имат на Невена Коконова там и театъра. Би било прекрасно. Много хора не знаят, че тя е от Дупница. Не, не знаят. Да. А тя винаги е казвала, аз съм българка. Българка, точно така. Айде, Марич, да изпеем Тръгвам си без шум. Искаш ли? Разбира се. Ще подариш ли нашата публика? Разбира се. Мария Добрева и Тръгвам си без шум. Знаех, че ще дойде този ден, в който ще живееш ти без мен. Всеки ще поеме своя дух. Тръгвам си без шум. Ти мълчиш последния ни час. Но за вечен спомен взимам аз снимките от нашия албум. Тръгвам си без шум. Усещам една странна болка за теб всеки е час. И в тази тишина вече тръгвам си аз. Трудно ще е да живееш сам, твоята любов е жива, знам. Като мирис на любим парфюм, тръгвам си без шум. Усещам една странна болка, за теб се пие час. И в тази тишина вече тръгвам си. Не, да ме изпращаш ти, аз ти казвам с Бога и прости. И сама поемам своя дух, тръгвам си без шум. И сама поемам своя дух, тръгвам си без шум. Тръгвам си без шум. Тръгвам си без шум. Ех, мои прекрасни гости, можем още много предавания да направим за Лея Иванова и дай да ги правим по-често. Да се събираме, да пеем песни, Роси да ни играе части от спектакъла заедно с Жоро да ми дойде, да не се крие и да си направим и части от спектакъла. И следващ път ти ще седнеш на моето място и ще бъдеш Лея, която наша ни интервюира. Съгласна ли си? Готова съм, да, винаги. Можете. Винаги си готова, нали? Да. И на нашето място на Слънчев бряг също си го правим някоя вечер. И ще си пеем двамата с тебе. Да, както обикновено правим.
Ами, благодаря ви много, че бяхте мои гости. Благодаря ви много, че събрахме да си спомним за Лея Иванова. Аз реших да завърша с не случайно, с една песен, която и до ден днешен българите се гордеят с нея. Някои се срамуват от нея, но българската музика е вечна. Независимо от времената, в които е пята, независимо от слогана, който има. Нашата мила родна страна. С нея нека си спомним за Лея, която един филм завърши точно с тая песен, защото тя винаги се е връщала в България, независимо от обидите, от огорченията, от лагерите, от забраните. България е била тя. И така, благодаря ви още веднъж. Бъдете живи и здрави. Това беше всичко от нас за тази седмица, дами и господа. Благодаря ви, че бяхме отново в света на хубавата българска музика и невероятният свят на Лея Иванова. Оставям ви в ръцете на великата песен «Нашата мила родна страна», дует аз и Лея Иванова. Освиден пътнико млад, тръгнал да видиш белия свят. Дето минаваш, бей и мечтай, но не забравяй родния край, че на света е само една нашата мила родна страна, че на света е България само една нашата мила родна страна. Много родини има в света, много долини с чудни цветя. Ала го няма пълният сплян, с песен хайдушка роден Балкан, че на света е само една нашата мила родна страна, че на света е България само една нашата мила родна страна. И ще пребродиш много страни, всички народи ти обикни, но не забравяй път никога, своя прославен трудов народ. Знай, на света е само една нашата мила родна страна. Знай, на света е България само една нашата мила родна страна. Знай, на света е само една нашата мила родна страна. Знай, на света е България само една нашата мила родна страна. Нашата мила родна страна.